Колко български футболисти играли в чужбина може да изброиш за 20 секунди? 3. 5. 6. Брат, не можеш. Димитър Бербатов, Христо Стоичков, Телян Петров, Мартин Петров, Емил Костадинов и Йордан Лечков. Колко холандски футболисти може да изброиш за 20 секунди? 4 от мене. 7. Брат, не можеш. Ван де Бек, Ван Дайк, Де Йонг, Депай, Ван де Вен, Ван дер Сар и един, нали? Бергвайн. Колко футболисти играли в лондонски отбори може да изброиш за 20 секунди? 8. 10. Не можеш, брат. Еден Азар, Диего Коста, Фернандо Торес, Дидиер Дрогба, Лампард, Петър Чех, Кол Палмър, Тер Стеген, не Тер Стеген, Лено. Чакай. Свършим! Кога минаха 20? Ай, честито, Емо! Медал за